Тук е Васил Божков, водач на листи. Явява се днес като кандидат за евродепутат от коалиция Център. Тук е съгласно изборния кодекс, споразумение между формациите и БНТ и според жребий на ЦИК, който отреди това участие точно днес. Здравейте, господин Божков. Здравейте. Казвам точно днес, защото, както се казва, току-що ви отмениха домашния арест срещу 130 000 лева, но остават обвиненията за ръководство на организирана престъпна група с цел изнудване, пране на пари, данъчни престъпления, обвинения за поръчителство на убийства и други. Използвате ли политическото си участие като оръжие в съдебната ви битка? Естествено, че не. Макар, че политиците се опитват всячески да ми пречат. Затова и този съд го взе това решение толкова късно. Един съдия случайно се разболя и една седмица го няма. И изказа моето уважение към останалите членове на съдебния състав, които все пак взеха това решение. Но без все едно какво решение ще взема, това е, че трябва да се вземе решение, не да виса във въздуха и да чакам на определено, докато минат изборите. Това е силата на Борисов. А защо дойдохте веднага в телевизията? Нещо важно ли има да ни кажете? Естествено, че не. Но аз всичко, което кажа, ще е важно. Защо смятате така? Нищо специално. Защо смятате така? Хората ме гледат и се чудят за какво ти да си политик, от какъв зор, какво ти листва и какво искаш да направиш. Аз съм съвсем различен. Аз не съм като тези, които минаха шаблонни политици, говорещи едно и също. Аз съм се върнал в България доброволно, за да направя нещо за хората. И преди съм какво го правил със собствени ресурси. Какво можете да направите за хората, господин Божков? Мога да направя много. Но най-важното, което трябва да направя в началото, е да спра корупцията. Как ще го направите, господин Божков, при положение, че първо, Съединените щати ви обвиниха в грандиозна корупция? Това не е ли клеймо? Значи, ако си говорим за Магнитски, това е тема на друг разговор. Това не е клеймо. Първо, това е екстериториален закон. Второ, те не ме обвиниха за корупция, понеже те бъркат нещата. Рекет и корупция за тях звучи, може би, по един и същи начин. Ако аз вляза във вас оръжие и ви поискам да дадете нещо, ще го дадете ли? И вие ще сте виновна после заедно с мен. И Великобритания ли се обърка, господин Божков? Моля? И Великобритания ли се обърка? Великобритания, властите... мога да ви покажа писмо, за съжаление, не е в мене. То пише, следвайки американските санкции, ние ви налагаме същите санкции. Казвате, това не е тема на този разговор. Само, че честен ли сте към хората, чието доверие искате? Естествено. Защо да не е тема на този разговор? Не е ли важно кои са хората, които ще влязат в Европейския парламент в случай, защото вие освен в Европейския сте кандидат и за националния, и за българския парламент? Е, не е ли честно този разговор да се проведе открито? Естествено, аз говоря с открито. С такова клеймо. Вие казвате, то няма юридическо действие на територията на Европа. Да, така е. Но не носи ли морален печат? Значи, нашата политика ще бъде такава. Ние ще защитаваме България. Чуждите клейма въобще не ни интересуват. Американците ни определят мнението ли? Какви сме и защо сме? Имат и собствени закони да си ги спазват на собствена територия. Представете ли си този разговор, как ще го проведете, ако станете евродепутат в Брюксел? Още го проведа, даже и по-твърд разговор ще проведа в Брюксел. Какво ще кажете? Скажи, че България трябва да бъде равноправен член на Европейския съюз. Трябва да защитаваме наша национална идентичност. Трябва да си защитаваме правата и да бъдем като всички други държави. Кое ще е политическото семейство според вас, господин Божков, което ще се усмели да работи и да приеме човек, който е сочен с такива обвинения? Значи обвиненията нищо не значат. Всеки може да бъде обвиняем, да. Въпросът е дали ще бъде осъден. Нали знаеш, че тези обвинения са 3000 данъчни декларации, примерно за обвинението. Само, че сега, ако станете евродепутат или пък в националния парламент, ще придобиете имунитет? Не, няма имунитет. Да придобия. Още преди сме го казали, аз лично ще си дам веднага Тоест не бягате от правосъдието, търсяки депутатски имунитет? Давам си веднага имунитета и дай ще внесем проект от закон, ако стана депутат. Никой да няма в България имунитет. Хората, които правят законите, не трябва да имат имунитет. Които ги правят, трябва да ги спазват най-стриктно. Сега, вие говорите срещу хунтата. Казвате, че имате много важни неща да кажете. Дадохте няколко пресконференции. Да. Не ги ли казахте до сега важните неща? Но още ли има казах, какво да кажете? Има още доста за казване, да. Ми казвайте. Какво да казвам? За Европейския парламент да и за хунтата. За ЕНП, което управлява България, или за Борисов и за Пеевски? Не знам, вие искате нещо да ни кажете и казахте, че много важни неща. Казвам ви. Най-голямото зло за България са Борисов и Пеевски. Докато те са във властта, нищо не може да се промени.
Първият ход трябва те да се махнат от властта, след това се изкорени корупцията. Ние ще се борим най-вече с корупцията. И след това оттам нататък всичко е лесно. Сега вие говорите срещу хунтата. Така да се изразявате вие. Обаче, кога влиятелните партньори и покровители се превърнаха в хунта, господин Божков? Когато сте им давали пари, както вие твърдите? Когато промениха закона за хазарта във ваша полза, както вие твърдите? Или едва когато прокуратурата ви погна? Първо, закона за хазарта го промениха. Те така пожелаха, за да взимат едни пари от мене, с заплахата, че иначе ще ми ликвидират бизнеса. Защо тогава не проговорихте? А какво се случи след като проговорих? За да запазя работни места, 50 000 човека, бизнес за много хора. Все пак този бизнес колко добри неща направих за България? Издържах ли футболен клуб Левски? Тръгна ли нагоре? Направих ли корекция, каквато няма в света? Купих ли сграда, която е цял квартал за музей? Иначе всичко това ще е да се съсипе. Мислех, че ще го опазя, не можах. Господин Божков, казвайки всичките тези неща, вярват ли ви хората и на какво се надяват? Да ви приемат за жертва? Надявате се на това да не харесват тях повече от вас или искате да повярват някакъв катарзис? Не. Първо, имам ли вид на жертва? Приличам ли ви на жертва? Въпросът е как се чувствате? Не, не се чувствам жертва. Приличам ли на жертва въобще? Първо, второ, на кой да повярват? На тези стъркани политици, които говорят едно и също? И които отиват в Европарламента за 25 000 евро заплата. Или влизат голи и боси в българския парламент и излизат богати. Или да повярват на този, който заедно е бил с тези хора, които сега хулите. Аз не съм бил заедно с тях, аз съм грабен от тях. Това не можете ли да го разберете? Вие сте интелигентен човек. Значи сте жертва. Аз съм грабен, но не съм жертва. Аз съм пострадал. Какво значи жертва? Жертва значи някой, който е беззащитен и е пожертва. Както виждате, аз съм тук и се боря. И няма да престане да се боря. Добре, търсите ли съмишленици, впрочем? Естествено. Къде? Сред кого? Сред всички, които са против тях. Ние не се разграничаваме на леви, на десни, русофили, евроатлантици и така нататък. Знаете ли, в всички, тази... които искаме да си възстановим държавата, са добре дошли при нас. В тази кампания и вие, и бившия главен прокурор, сте кандидати за депутати и в националния парламент, и в Европейския парламент, и имате общи цели. Да смените съществуващия политически модел. Ще ви видим ли двамата в един отбор? Може би, ако той си каже, както аз си казах всичко, той да си признае, тогава бих могъл да застана с него в един отбор. Не да обръща нещата обратно. Службите казват, ние работим. Не е така, аз съм си чел обвинителните акта. Прокуратурата разпорежда на службите какво да правят. А кой казва на прокуратурата? Борисов и Певски. Сега, аз знам, че тук, и го казах няколко пъти, се явявате като кандидат за евродепутат от Коалиция Център, но понеже пък вие споменахте, че едно от първите неща ще бъде закон срещу корупцията, так правилно ли съм ви разбрала? Абсолютно правилно. Вие сте написал закон срещу корупцията. Какво пише в него? Подробности не мога да ви кажа сега. Защо? Законът ще бъде дообработван, доправен. Може би се съобразиме с някои други партньори, но корупцията ще бъде премахната, ако вземе властта. И то с драстични мерки. Ако вземете властта, успех, естествено, какво ще е? Ако не вземе властта, ще пречиме на тези, които са във властта, да правят това, което правят до сега. Добре. Иначе без да имаш инструмента, как можеш да направиш нещо? Не знам. Нямам представа. Не съм кандидат за депутат. Вие сте. Вие сте си направил сметката. Трябва да вземе първо инструмент. Не съм аз. Добре. Вървим към финал на този разговор. Имате ли като кандидат за евродепутат решение и мнение за въпросите от тази кампания? Големите въпроси за Шенген, за еврозоната, за зелената сделка, пакта за миграция? Или са далече от вас? Признайте. Зелената сделка, ние сме против. Защо? Защото тя е вредна за България. Плюс това ние имаме толкова зелени площи и толкова... Въпросът е за бъдещето на въглищните централи. Въглищните централи не трябва да бъдат затварени според нас. Имат ли бъдеще? И ние ще направим всичко за възможно да не ги затворим. Естествено, че имат бъдеще. В цял свят имат бъдеще, само България няма. Добре, дайте за еврозоната, пакта за миграция. Е много относително. Ако Европа тръгне назад, ще повлече и България. Ако не сме в еврозоната, ще ни бъде по-леко. Там трябва да се изчака. Да се изчака. Но не сме против. До кога да чакаме? Дали ние ще станем готови или еврозоната ще тръгне назад? Не, докато видим как се развива света. Добре, пакта за миграция, дали е в интерес на България? Естествено, че не. Защо? Ние сме против емигрантите. И какво ще направите като евродепутат?
Чие семейство се вижда? Аз ви попитах кой би искал с вас да бъде в едно семейство, но не ви попитах в кое семейство вие се виждате искаме. Политически. Но аз предполагам, че се появят нови семейства в Европарламент. Добре, с финал. С сходни възгледи като нашите. Финал. Това беше финал. Изтекоха минути. Финала гласувайте с номер 8. Васил Божков, който се явява тук като кандидат за евродепутат от Коалиция Център по силата на жребия и споразумението, което е подписано между БНТ и формациите. Благодаря ви. Добре. Купуването и продаването на гласове е престъпление.